Така, здравейте, аз съм Алекс и днес ще направим едно, може би малко кратко видео, но ще имаме виц. И не точно виц, само ще бъде смешно. Сега идвам. Така, да започваме, ще използваме патенцето, което правихме. Така, нека да започнем. Така, аз съм едно патенце и си се разхождам из гората. О, баница! Чакай, какво пише тук? Не яш тази баница, защото ще хълцаш. Еми, какво пък? Да, бележка па за какво? Така. О, колко съм гладен. Просто много съм гладен. Няма ли нещо за ядене? Я, какво? Още една баница. Но какво пише? Не яш тази баница, защото ще пръцкаш. Абе, какво толкова? Ням. Да, бележка пак не ми трябва. О, пак огладнях. Къде ли ще мога да хапна? Да се огледам. Може да има някакъв ресторант по пътя. Я, баница! Чакай, пак пише нещо. Не яш тази баница, защото ще танцуваш и ще пееш ча-ча-ча. И ами какво пък? И бележката не ми трябва също. Така. Какво става? Ча-ча-ча! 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 Така, хора, това беше за този епизод. Надявам се да ви е харесало. Ако така, дайте палец нагоре, напишете един коментар. И ако искате да има още вицове, знаете какво да направите. И чао!